Как е възможно всяко едно нещо, което е много трудно да се направи, да бъде достъпно за много хора? Здравейте на всички, аз съм Стоян от Мана България и в това видео искам да ви разкажа за важността на това да имате процеси и защо ние благодарение на тези процеси създадохме обучението по шпаковане, което ще е много полезно на всички хора, искащи да се научат. За пример ще ви дам, да кажем, Макдоналдс или Старбъкс, които са супер гигантски бизнеси в световен мащаб. Те са огромни, имат заведения и обекти навсякъде по света и за тях работят стотици хора. И интересното е, че където и да отидете по света, навсякъде качеството на техните услуги и продукти е едно и също. И как е възможно това според вас, при положение, че има супер много хора, които работят там, някои от тях са начинаещи, обучават се те първа, не са толкова добри, други са супер добри, трети пък въобще не им се занимава, защото знаете по света какво се случва, на всяка една сфера го има това нещо и как те успяват, имайки толкова хиляди хора навсякъде, да постигнат едно и също супер добро качество. Това е постижимо само единствено благодарение на процесите и системите в този бизнес. Какво ще рече това? Те имат система за правене на сандвич. В този сандвич взимаш, режеш хлебчето, слагаш точно 3 краставички, слагаш точно една лъжица майонеза, примерно, слагаш точно едно кюфте, слагаш само 3 парченца кашкавал и 2 парченца салам, примерно. Там няма импровизации. Всеки знае какво трябва да постигне и се знае какъв е процеса от началото до края, за да може накрая сандвича да бъде един и същ навсякъде в цял свят. Също се отнася и за много други ресторанти, в които има множество готвачи и много хора, които работят и всеки си има собствено виждане за това как трябва да бъдат направени нещата. Обаче, когато бизнеса има система и процес на работа, всеки се съобразява с нея и я следва. Точно затова ние направихме обучението по шпаковане, в което седнах, помислих много детайлно как може да бъде описан по най-добрия начин, най-подробния начин, който да не бъде прекалено разтегнат във времето, за да може да е сбит и да е полезен и повече хора да се възползват от него и да го разберат. Затова седнах, измислих, написах всичките процеси от 1, 2, 5, 10, 15, 20, за да може абсолютно всеки един човек, който няма опита, да види какви са процесите, да разбере, първо да ги види нагледно, след това да получи теоретичното знание много подробно, за да може да се справи сам и след това да може да ги приложи. И когато един човек има тези стъпки, има тези процеси на работа, той когато ги следва, няма какво да постигне, освен много добър резултат. И това е тайната на абсолютно всеки един бизнес, който постоянно трябва да наема нови и нови хора. Трябва да има системи и процеси, чрез които хората, които нямат опит, бързо да могат да навлезнат в действието, което те трябва да извършат. Така че ако вие искате да се научите самостоятелно да си шпаковате апартамента, не искате да сте зависими от майстори, нямате им доверие или пък не можете да изчакате вашите доверени майстори, които работят много качествено, да ви впишат в графика им, не можете да си позволите примерно 8-10 хиляди лева за шпаковането на вашия апартамент или каквато и да е друга причина, искате да сте свободни, независими и самостоятелни, то можете да се научите как да постигнете много добър резултат, когато научите всички тези процеси, които ние сме предоставили в нашето обучение. Ако пък, примерно, вие сте строителна фирма, която и се налага постоянно да наема нови хора и вие писмено да ги обучавате, да им разказвате едно и също, да губите сумата и време в обучения, вместо да се фокусирате върху бизнеса ви и развитието на вашия бизнес, да се срещате с клиенти, да имате по-добри реклами, да може да преговаряте на спокойствие, да продавате повече ремонти, ако искате да се фокусирате в развитието на бизнеса, а не да работите вътре в бизнеса, да обучавате новите хора, вземете на готово обучението, дайте им го, за 6 часа те ще научат всички процеси и процедури по тази дейност и ще могат да ви шпаковат вашите обекти много старателно и много качествено. Плюс това ние сме показали всички системи за контрол, за да може да няма хърмър. После, ама аз това не съм го разбрал, ама аз това не съм го направил, ама аз не знаех,
Не, всичко ти е показано стъпчица по стъпчица. И ти, за да не постигнеш добър резултат, трябва честно казано да си мега-мега зле. Така че, ако вие сте човек, който иска да постига добри резултати, да се развива, запишете се на нашето обучение по шпаковане. Това е занаят, който ви остава за цял живот и никой не може да ви го вземе. Когато вие се научите как се прави, вие ставате свободни и независими и не е необходимо някой друг да ви го прави. Стига да имате желанието, ще постигнете супер добрия резултат, защото ние сме измислили много подробна система с процеси, които да се спазват. И шпаковането не е нищо особено, освен множество повтаряеми процеси един след друг. Така че спазвайте си ги и ще постигнете много добро качество на шпаковане, без дори да имате никакви познания, защото всичките познания са там и всичко е описано супер старателно. Така че ако искате да се научите на занаят за цял живот, защото на всеки мъж му се налага поне веднъж в живота да шпакова нещо, запишете се на обучението още сега. Ако искате да вдигнете майсторския си бизнес на следващото ниво и да се фокусирате в продажбите, вземете процесите от обучението на готово, защото те вече са създадени, и ги вкарайте във вашия бизнес, във вашата бригада, дайте ги на вашите работници, на вашите служители, за да може те да работят така и да са много по-производителни и да могат да постигат добър резултат, дори ако вие ги сменяте прекалено често, както се случва постоянно в строителния бранш. Запишете се на първото такова обучение в България, защото там всичко е направено много достъпно и много лесно. Линка е в описанието.